Здравейте с телевизионната игра, познай коя е тази дума. Ето, ще го изкарам малко по-напред. И така, днес ще познавате дума с 3 букви. Тя в момента не е нанесена, разбира се, но като се кажат 3 букви, сега не са 7, не са 8, не са 12, 1, 2, 3, все едно са нанесени. Днес няма да има допълнителни подсказки, с никакви букви, с никакви допълнителни приказки, ще налучквате, деца вика. Дума с 3 букви. Знаете вече, играете за награда, която днес е тайна. Звънете и трупайте сметка. И познавайте. И знаете, думата е, както казах вече, с 3 букви. 1, 2, 3. Това са буквите. Познайте коя е тази дума. Я да видим. Ало, арпаджик. Ето ги. Как? Арпаджик. Според вас арпаджик с 3 букви ли е? Абе не, ама като порасне става лук. А лук е с 3 букви. Айде, идете да пораснете лукова главо. Не е лук. Спрете да тъпше този лук. Усещам чак през слушалката. Тук вътре ми смърдяхте на лук. Айде. Ало. Да. Водещия ли си, бре? Да. Думата е очо. Няма такава дума очо. Пък как да нема, бре? Гледам ти предаването с 2 очи. Така? Ако затворя едното, остава какво? Едно очо. С 3 букви. Значи думата е очо. Железна логика, но неграмотна. Следващия. Ало, Чичко? Да? Мама каза да каже, че думата е цар. Точно така, да, думата е цар. Думата е цар, но не на хората, а на животните. Моето момиченце. Кой е цар на животните? Я би сега, 3 букви. Цар на животните, кой е? Коч. Моля? Мама каза, че ти си коч. Щом не е цар, значи ти си коч. Майка ти е стара. Моето момиченце. Следващия. Здравейте. Следващия. Моля ви се. Ало. Да. Добър вечер от тоалетната. Моля? Не се притеснявайте, отворил съм вратата и по диагонал ви виждам на телевизора в хола. Значи думата е зор. Колеги, затворете веднага! Какво е това, бе? Какви са тия вонящи изроди, дето се обаждат днеска, бе? Воняка студиото, няма ли един интелигент да звънне? Ще ви подскажа, става дума за нещо голямо, космато, рошево. Ало? Да. Явно става дума за дупе с 3 букви. Но аз съм интелигентен човек и не мога да кажам гъсо ефир. Не! Стига вече, простащини! Какво е това сега? Майтапа се, бе. Що ме е голямо, космато и рошево, значи Алф. Алф е женат и извънземно такова. Следващия. Познайте думата с 3 букви, която означава хищно животно. Стои наперно и има рунтова грива. Ало? Да. Това да не е Евгений Минчев. Ама с 3 букви. Пак глупости. Ами вижте, тогава сещам се за 2 думи, ама ме е срам да ви ги кажа. И в двете има У по средата. Няма У. По средата е... Значи кър. Не е кър. Ими то няма такава дума хъй. Госпожо! Госпожо, петък вечер е. Хайде, излезте навън, си намерете някоя 3 букви на дума, че да кротнете малко. Да. Ало, обажда се министър Цветан Цветанов. Кой са? Цветан Цветанов, министър вътрешните работи. По доста време ви подслушваме и не можем да разберем коя е тази дума. Днес думата е лъв, господин Цветанов. Така. Честито, вие печелите днешната награда. И каква е тази награда? Ами тайната награда е тайна. Моля? Тайната награда е 235 лева. Колко? Лева пак? 237. Това беше всичко, уважаеми зрители. Чао!